Завършиха и дейности по двата обекта, които се изпълняваха със средства от фонд Козлодуй. Това е основното училище Панайот Волов и ДКЦ-2. В ДКЦ-2, буквално казваме, приключиха преди около една седмица. Мога само да припомня, че за училище Панайот Волов всъщност беше сумата 276 000 евро. На ДКЦ-2 беше 196 000 евро. И основните дейности, които се изпълниха, бяха подмяна на дограма, топла изолация, основно по стени и покрив. И всичко това всъщност беше изпълнено с проекта, който ние кандидатствахме, в който бяха предвидени всъщност енергоспестяващи мерки, по които всъщност би трябвало да се спестяват около 34 000 евро годишно. Това е и основата, на която бяха изпълнени. А за третия обект мога да кажа, че миналата седмица тук правихме среща с фирма Etralux, Испания, която е изпълнител на обекта за оптимизиране на уличното осветление. Третият обект от този комплект, който все още не е започнал, по причини, които всъщност бяха изцяло технологични, тъй като Министерството на енергетиката възложи на ново проектирането на всички обекти, които бяха всъщност спечелени по този проект и нашия проект също. Представителите на Etralux увериха, че проектът е завършен. Предстои тази седмица да бъде внесен в община град Добрич, за да може да бъде съгласуван и издадено разрешение за строеж, и намерението им в рамки на не повече от седмица след издаване на съответни разрешения да се започне работа. Знаете, че по този третия етап всъщност, който е в рамките на около 360 000 евро, трябва да подменим около 800 улични тела и стълбове, заедно и с захранването към тях в така основни райони на града. Това са така Червената пръст, Добротица, Балик и Централна градска част.